офицери ще дам предполетни указания във връзка с прелитането на екипажите за участие в учението Кооперативки 98 в Република Турция. Ако преди едно десетилетие някой само си бе помислил, че военни от двата противопоставящи се пакта НАТО и Варшавския договор ще участват в общо учение, щеше да бъде обявен за луд. Добре е все пак, че светът и животът имат свои закони на развитие. Така днес, в горещото лято на 98-ма, невъзможното стана възможно. Началото бе поставено през 1994 година. Тогава президентът на Република България подписва рамков договор за присъединяване на страната ни към инициативата «Партньорство за мир». Сред най-важните мероприятия е участието на български военни в международните учения. И ако 1995 година е първата, през която от 11 учения по партньорството България е домакин на 2, участва в други 3, а с щабни офицери и наблюдатели в още 6, то през 96-та е сред първите, чиято индивидуална програма за партньорство е приета от НАТО. Първите домакини на учения по ПЗМ са военноморските сили и инженерните ни войски. Военновъздушните сили обикновено участват в подобни учения с щабни офицери и наблюдатели, по-рядко с единични екипажи и летателна техника. Натрупания опит и самочувствие в тези години дава възможност за едно по-изявено присъствие на Кооперативки 98. Многонационалното учение, което е първото и най-голямо авиационно учение под командването на НАТО в рамките на партньорството за мир. И ако не можем да изброим всички, благодарение на които това участие стана възможно, то обязателно трябва да отбележим приноса на един човек. Полковник Дечо Иванов, старши инспектор от Корпуса техническа авиация. Здравословен проблем го лиши от възможността да присъства на Кооперативки, но работата му във всички планиращи конференции допринесе за доброто българско участие. Не вярвайте на тези, които нямат сили и талант. С тази мисъл на мъдрия политик и държавник Кемал Ататюрк, превърнал Турция в република, ни посрещна летище Аканджа. Силата и таланта са отличителна черта на всички, които служат тук, от старшината до генерала. И още ред, дисциплина, сигурност, отговорност. Това са факторите, които правят турските ВВС голяма сила. А всеки, който служи в тях, е длъжен да спазва още правила като тези. Да бъде честен, службата да е преди личната изгода, да бъде перфектен във всяка работа. През 1960 година командването на ВВС в Турция установява четвърта главна база на реактивната авиация, именно на летище Аканджа. До 1987 пилотите от базата участват в национални и миротворчески операции с самолетите F-102 и F-104. През октомври 1987 тук за първи път се извършва полет с самолет F-16, а 143-та ескадрила става ядрото на пилотите на този самолет. В момента в базата има 3 ескадрили. За ежедневието на летателния и технически състав, както и за техните семейства, са построени ресторанти, уютни барчета, разкрита аптека, здравен център, аудиовизуален център, спортен комплекс с плувни басейни. Кокетни жилищни блокове са на разположение на всички, които работят тук, но обикновено женените офицери живеят в тях. Ергените предпочитат столицата Анкара, която е само на 30 км от базата. – 29 изтребителя и ударни самолета, 16 транспортни самолета и вертолета и един АУАКС. Ето това разнообразие от техника се струпа на летищата Аканджа, Коня и Еркилет в дните на Кооперативки. С екипажи и летателна техника участват 8 държави. 5 от тях са членки на НАТО. Турция, Франция, Италия, Португалия и Съединените щати. 4 са партньорите – България, Румъния, Молдова и Словакия. Като наблюдатели са поканени Азербайджан, Македония, Унгария, Латвия, Украйна и Узбекистан.
Целите на учението изцяло са подчинени на инициативата Партньорство за мир. Трябва да се постигне усъвършенстване и развитие на оперативната съвместимост между страните от НАТО и страните партньори. В учението има реално изпълнение на поставени задачи. Прехват на въздушни цели, нанасяне на удари по наземни цели с изтребители, бомбардировачи и щурмови самолети. Десанта на спасителни групи в райони на бедствие, транспортирането на ранени и изпускането на товари от транспортни самолети са част от хуманитарните операции за отработване в кооператив Киев. За нас това е първото многонационално учение на територията на страна членка на НАТО. Ето защо опитът, придобит от него, е особено важен при уеднаквяване на процедурите по планиране и действие. И ако на думи това звучи лесно, то в действителност е доста трудно. След впечатляващото с източната си изисканост откриване, дните на кооперативки преминават еднакво напрегнато. Ставане сутрин най-късно в 4, работен ден най-малко 14 часа, а горещината и сухия климат създават допълнителни неприятности за несвикналите. Дори минералната вода Хаяцу, което в превод означава жива вода, която домакините ни дават, не е достатъчна. И като капак на всичко, командира е жена. Нищо, че е чаровна, нищо, че я оприличихме на цвете, но все пак е жена. Нашата инженерна команда от авиобаза Безмер веднага свикна с това обстоятелство, придържайки се към максимата «Човек знае и две, и 200». Техниката се учи, но работата с хората е, може би, най-трудното нещо, което е дейността ни, нали? С хора с различни характери, различни темпераменти, различни желания на моменти, трябва да се изгладят отношения, семейни проблеми, служебни проблеми, всичко това е просто един конгломерат от най-различни състояние човешки, как да го кажа, не знам. Нашите самолети са от руската система на обслужване, на средства за обслужване, които са необходими, докато тук са други. Ако щете, мерните единици са различни, срещнахме трудно с тях. Всяко нещо, те го смятат галони, примерно ние в литри, резбити, ако щете, на крайните тецолова, милиметрова резба, такива дребни подробности, които но колегите, които са тук на летище, не посрещнаха много отзивчиво. Аз съм техник на самолет Су-25К и в нашата работа ние се стараем своевременно да предоставяме на летателния състав изправна и боеготова авиационна техника. В тази си дейност ние влагаме много усилия и старания и моят труд, така да се каже, представлява последната крачка, която прави техническия състав за допускане на авиационната техника до полет. Във връзка с участието ни в това учение, ние изпитвахме доста притеснение, както спомена началникът на службата авиационна техника и въоръжение,
Ще се умеем ли ние своевременно да подготвим авиационната техника? Ще можем ли да се справим с средствата, които ни предоставя страната домакин? Да боравим и с тях, да ги използваме по предназначение, но при пристигането тук в летище Аканджа се оказа, че тези проблеми са решими и ние успяваме, с чест мога да спомена това, че да си изпълняваме задачите така, както трябва. Общо взето в авиацията сме малко суеверни, защото нашата техника е в принцип най-сложната в армията. И проблемите са проблемите, които евентуално се получават, изискват много професионализъм. Така е. Това е колективна организация, която сме създали по начин на сработване един с друг. Това ни дава, може би, най-голяма тежест на това летище. Кой не мога да заявя, не да самочувствие, че по мое наблюдение, мисля, че може би на тази рампа, която сме най-сработения екип. Авиобаза Безмер, малко или много сме показали, че можем. Така че просто не виждам защо да нямаме и ние самочувствие, такова каквото има да речем американците. Нищо не ни пречи. По принцип има пожелание такова в авиацията, броя на кацанията да бъде равен на броя на излитанията, така че и в двата случая може да се каже, че стискаме палци. И при излитанията, и при кацанията. Тук не се касае, не става въпрос за авиационната техника като материална част, а става въпрос за човешки живот. Аз по принцип избягвам да се притеснявам, така като имам едно основно правило, не се помисли това, което не искаш да ти се случи. И за себе си съм го доказвал не веднъж. По принцип не се притеснявам за тези неща и заради това всичко върви нормално. Домакините се постараха по всички възможни начини да удовлетворят нашите изисквания относно необходимите наземни сили и средства за осигуряване на подготовката на самолета. Задачите в България и тук трябва да се изпълняват и ние си ги изпълняваме, но най-много завиждаме на спокойствието, с което се работи тук. И даже дори е така, тук се работи с максимум средства и с минимум нерви, докато май при нас точно обратното се получава да работи. Просто им завиждам на спокойствието, с което просто ние тук не видяхме някой да избухне. Въобще абсолютно спокойствие. И след като видиш с очите си плода на твоя труд на земята, при пристигането на самолетите и благополучното кацане, като венец на нашата работа, всеки един, лично аз за себе си, всеки един от нас получава една така доста голяма доза удовлетворение. Виждаш смисъла на това, за какво си в военно-въздушните сили, на собственото си място и че всеки един от нас е едно малко зъбно колелце, така да се каже, от този сложен механизъм, който трябва да работи безупречно, за да гарантира и това покритие, което преди малко казаха, всяко излитане трябва да завърши с благополучно кацане. Може би авиацията е един така от най-комплексните родове войски. Полетът на един самолет може би е свързан с работата на около 25 души. Всеки се любува на красивия полет на стрелата. Никой обаче не се замисли какво изпитва лъкът. А лъкът, това е именно този технически състав. Този състав, който е състава в сянка, който просто е зад кулисите. Никъде не се вижда какво правят тия хора. Никой не знае точно тяхната работа каква е. Просто те са хората в сянка. Авиацията е колективно дело. Ясно е за всички.
И може би за това извън времето за координиране на полетите, в което трябва да се владее професионално английски език, думите стават излишни. Или по-точно хората се разбират повече с усмивки и жестове, отколкото с думи. Един вдигнат нагоре палец означава добър старт и добър финал. Една весела закачка е знак за приятелство. И както се шегувахме през цялото време, две думи звучаха навсякъде. Окей и тамам. А това значи добре, ще стане, няма проблеми. И проблеми наистина нямаше, въпреки разликата в стандартите. Просто предварителната подготовка, извършена от българската група, позволи бързо да влезем в ритъма на учение. България е една от първите държави, участнички в инициативата Партньорство за мир. Радвам се да видя представители на българските ВВС и да работим заедно в рамките на това учение. Мисля, че в бъдеще вашата страна ще бъде опора на Балканите в политическо отношение. Лично аз съм впечатлен от професионалното ниво на подготовка на българските ВВС и смятам, че вашия народ може да се гордее с тях. Между военновъздушните сили на нашите две страни има много добро сътрудничество. Ще разширяваме контактите си с вас и имаме идея за размяна на кадри, които да се обучават във военните академии на нашите две страни. А като две балкански държави с обща граница, като два народа с близка история, култура, нрави, традиции, заедно с НАТО можем да съдействаме за запазване на мира в региона. Кооперативки е пример за това. NATO içerisinde bir üye olarak bulunmaları neticesinde dünya barışına NATO'nun çok daha büyük katkıları beklenmektedir. Най-напрегнатия ден на кооперативки е 24 юли. Всичко онова, което е направено, съгласувано, отработено, се показва пред официалните гости. Сред тях е началника на главния щаб на военновъздушните сили и командващ ВВС генерал-лейтенант Стефан Попов, както и генерал-лейтенант Майкъл Шорт, командващ ВВС на южното крило на НАТО. В моменти като този нервите са опънати до краен предел, а напрежението пулсира в слепоочията. Отговорността е голяма. Този ден доказва пред всички смисъла на ключът към единодействието, възможността да се помогне на изпадналия в беда, да се установи и съхрани мира в конфликтен район и то с общи усилия.
Умение за бърза реакция и взимане на правилно решение. Това показаха българските военни пилоти на самолетите Су-25, старши лейтенант Сашо Нешевски, майор Димитър Данев и майор Живко Атанасов. При объркване по време на демонстративния полет на колегите им от Словакия и Румъния, нашите два екипажа реагираха своевременно и поведоха колоната от самолети. Затова получиха и специални поздравления от общото командване. Заедно с българските колеги отработваме способите за съвместна работа. Това за мен е особено важно, още повече, че те са много добри професионалисти. Нямаме проблеми с комуникациите. За всеки от нас е ясно как да изпълняваме задачите си. Самолета, с който летят българите, е много интересен за нас. Той е истинска бойна машина, която всява респект. Колкото до съхраняването на мира в Европа, струва ми се, че повече подобни учения ще спомогнат за това. Доволни сме от участието си в кооператив КИ. Много интересно да летим с различни самолети, да видим как работят другите. Има много важни неща, които съхраняват мира и които ние трябва да разберем. Задачите на учението също ми допадат. Хуманитарните и мироопазващи действия са началото на добро разбирателство. Колкото до българите, те са супер. Английски език е на добро ниво и нямаме проблеми с разбирането. Аз съм Карло Мушини от италианските ВВС. Тук изпълняваме много различни задачи. Това е едно голямо изпитание за всички нас. Да тренираме с държави извън НАТО. В бъдеще трябва да се провеждат много повече подобни учения. Студената война вече е история. Трябва да изравним стандартите си. Кооперативки е изцяло успешен, а българите са много добри професионалисти. Работихме заедно с българите, летяхме заедно с българските пилоти. Всеки от тях има шанса да покаже най-доброто от себе си. Те тренират упорито и отработват всичко професионално. Представянето на страните от НАТО и останалите държави в това учение е много важно и всички упражнения бяха успешни. Летяхме с пилоти от различни страни. Харесва ни да летим с българските ВВС. Взаимно сме си полезни, те научих от нас някои професионални тънкости, както и ние от тях. Ще бъдем щастливи да летим отново с българските военни пилоти и заедно да изпълняваме някои упражнения. За учението кооператив КИ 98 мога да кажа, че за нас ще има голяма полза по отношение на съвместимостта на операциите с страните от НАТО и другите страни от програмата Партньорство за мир. Отработваме действия, само нашата задача, ние изпълняваме задачи по действия по непосредствена авиационна поддръжка на нашите сили при кризисни ситуации в определен район на света, независимо къде. В учението не е визиран конкретен район, но знаем всички, че има достатъчно примери и в Европа, и в останалите части на по-близки и по-далечни от нашия регион, където има такива ситуации, възникват и се налага понякога да се изпълняват такива мироопазващи операции. Ако съвместимостта при бойните операции е необходима, то при хуманитарните действия е задължителна.
Професионално изпълненият десант от наборна турска войска затвърди у нас мнението, че южните ни съседи са изградили една добра армия. А успешно изпълнените съвместни действия по оказване помощ на ранени и извеждането им от райони на бедствие между представители на България, Румъния и Словакия още веднъж показа смисъла на учението. За първ път участвам в такова мащабно учение и то извън страната на Република България. Учението е много динамично, следи си много интензивно. Просто до сега моите впечатления са, че такова летение, както тук, не има. Изпълняват се задачи за евакуиране на ранени. Районът на кацането е малко неприятен, защото много сух. Самата почва тук е много характерна, че много пепел. Характерното за това учение е, че се намираме на доста голяма надморска височина с доста сух климат, което до някъде затруднява екипажа, по принцип не е свикнал, намаляват летателните възможности на вертолета. Това е, как да кажа, малко шаблонно, това като че ли един венец на подготовката ни, която имаме до тук. Чувстваше се известно напрежение при идването тук, но сега вече сме почти абсолютно сигурни за това, че ние можем да го правим така, както го правят другите държави. Ние сме транспортна авиация, която се занимава с две основни задачи: търсене и спасяване на екипажи, търпящи бедствия, и медицинско евакуиране. При 40 градуса на сянка и въздух като сауна, техниката може и да откаже. Но българина е с корава душа и явен инат. Екипажа на подполковник Валентин Николов доказа това и на инат ремонтира транспортния нян дори при тези условия. За пръв път авиационно подразделение от ВВС участва в учение по партньорство за мир на територията на страна участничка в НАТО, включително за пръв път на територията на Турция. За пръв път летателни апарати и личен състав от 3 авиационни бази участват едновременно в учение по партньорство за мир. За пръв път подготовката на учението беше свързана с етап, който се проведе в страна членка на НАТО. Това е авиобазата Авиано в Италия. За пръв път нашите щурмови самолети бяха насочвани при изпълнение на задачите си на полигон от предни авиационни насушвачи наземни и въздушни от страни членки на НАТО. Като крайен резултат и основната цел на участието в тия учения е именно постигането на оперативна съвместимост с силите на НАТО. Акробатичното шоу на турските въздушни асове. Ескадрилата турски звезди. Обикновено всяко едно учение завършва с подобна изява. Това не е само въздушна акробатика. Това е преди всичко показ на истински професионализъм, на върхови умения, на човешкия стремеж да премериш сили с машината и небето, да победиш и надпреварвайки се с всичко, отново да се върнеш тук, на земята. Една прекрасна лудост, която за сетен път доказва, че човекът винаги е искал да надскочи себе си, а щом веднъж е успял да си пожелае това, той просто го е постигал. Бъдещето е в небето. С това пожелание ни изпрати летище Аканджа. Спокойното, ведрото, синьото, мирно небе, което принадлежи на всички ни.